Здравейте! Този епизод на Board Game ще бъде разказвателен, а не аналитичен. В следващите минути искам да ви разкажа и да ви обясня за един турнир, който при няколко години, когато се запознах с него, нарекох в главата си малкото световно на Италия. Така започнахме да се шегуваме помежду си с приятели. Може да се използва и малката шампионска лига, тъй като все пак става дума за турнир с клубни отбори, както ще разберете след малко, но за мен остана като малкото световно. Затова и така сме поставили подобно определение в заглавието и ще се опитам да ви обясня максимално добре в следващите минути за какво става дума. Най-важното е, че в тази надпревара участват 28 отбора, те се борят само за едно място. И тук не става дума за награда, някаква грандиозна купа, а напротив, просто място в по-горна дивизия. Има много необичайни правила или поне необичайни за повечето хора. Правя това видео, защото съм убеден, че този турнир остава скрит от погледите дори на някои от най-големите футболни привърженици, а той си заслужава заради романтиката, заради големи отбори, които участват в него. Така че нека в следващите минути да видим точно за какво става дума, дано ви бъде интересно и съответно ще очакваме вашите мнения в коментарите. Нека започваме на Board Game. И така, аз съм Ники, вие гледате Board Game и ако до сега начина, по който сме ви показвали някакви анализи и сме правили видеята, не е бил упростен с дъска, магнити, маркери и тем подобни, сега преминаваме към още по-обикновен вариант, а именно разполагаме с само една тетрадка и с мои бегли опити да направя някакви графики и нещо подобно, което съответно ще ви запознае достатъчно добре с регламента на този турнир. Може да видите още от заглавието, където разбира се имам грешка, но не ми обръщайте внимание на способностите да чертая, да рисувам и така нататък, да правя някакви по-специални, изпипани, готини надписи. Става дума за плейофите в серия C. Това е третото ниво на италианския футбол. Веднага мнозина ще се сетят, като след малко ще ви обясня цялата структура на серия C, за да разберете и съответно как се стига до плейофите и защо те са толкова страхотни. Но тук съм извадил най-важните неща, като започнем от това, че турнирът е с продължителност от над един месец. През този сезон започна на 1 май, ще завърши едва след седмица на 12 юни, като днес на 5 юни пък е първия матч от финала на плейофите, но малко по-късно в края дори на видеото ще разберете кои са отборите. Там може да го направите, разбира се, в интернет пространството навсякъде. Вече ви казах, участват 28 отбора, борят се само за едно място, което осигурява промоция за серия Б, като 4 отбора от серия С се качват в серия Б във всеки един сезон. Но това е един изключителен турнир, наистина след малко ще ви обясня абсолютно всички правила, като в него стават зрелищни матчове, има изненади, има значение какво ти е класирането от редовния сезон. Изобщо всичко е фантастично, опитал съм максимално подробно да го разбия и в същото време искам видеото да бъде динамично. Имаме 4 кръга плюс финална четворка, т.е. общо 6 кръга се играят. Казах ви за необичайните правила, не играят всички отбори едновременно, т.е. турнира не започва с 28 отбора. С 18, някои отпадат, други, които са по-високо класирани в редовния сезон, така наречения, се включват в развитие на надпреварата. Затова съм написал, че имаме и постепенно включване. Това е общо взето основното, базовото, което трябва да знаете около плейофите за серия С. И от тук нататък ще започнем с структурата на серия С, с факта, че в нея имаме общо 60 отбора, които са разделени в 3 групи. Те пък са разпределени спрямо регионалния принцип, т.е. в група А имаме северни отбори, те са общо 20, по 20 отбора и в трите шампионата, в група Б са отборите от Централна Италия и в група С са отборите от Юга, също 20 отбора, които участват в третото ниво на италианския футбол. Защо серия С си заслужава, ще кажете, кой му се гледа футбол от третото ниво? Ами на много хора вече им се гледа, защото мнозина считат, че най-престижните футболни турнири, Шампионска лига, големите първенства са прекалено комерциализирани и дори в такива по-малки шампионати играят дори някои грандове. Затова и тук съм написал имената на някои от най-впечатляващите като имена отбори през този сезон в серия С. Става дума за Пиаченца, Модена, Сиена, Палермо, Проверчели. Да не забравяме, че Проверчели е отбор с, ако не ме лъжи памета, 7 шампионски титли на Италия. Разбира се, от преди много време. Бари, Фоджа и Катания, но при Катания имахме изваждане от първенството през април заради финансови проблеми. Но виждате какви силни отбори играят с доста фенове, не случайно и посещаемостта. Този сезон в матч от серия С стигна до 35 000 на домакински двубой на Палермо. Палермо отново започва да се изкачва и след малко ще видите докъде стигна и в плейофите, но е в по-добро състояние клуба, за разлика от Катания. За съжаление, че Катания е един романтичен, италиански, класически футболен клуб. Имаме над 1100 мача в серия С, не само в плейофите. Още веднъж ви обръщам
обръща внимание, че това е структурата на серия C, за да разберете изобщо как се стига до тези плейофи. Така че имаме страхотни двубой, страхотни отбори, защото много интрига в серия C и си заслужава от време да се хвърля поглед на това първенство. Има достатъчно и репортажи в интернет, могат да се намерят и така нататък. Тук съм написал, че всеки играе за нещо и това не е преувеличено. От 60 отбора в края на сезона 45, след като завършат шампионатите, т.е. редовния сезон, влизат в дали като шампиони в горна дивизия, дали изпадат или съответно пък играят плейофи. Дали за изкачване в серия Б, дали бараж за оставане в серия С. Тоест отборите от 11 до 15 място в трите първенства приключват след редовния сезон и не играят нищо повече. Но през този сезон имахме условност, съответно един 11-ти отбор играй, но за това ще ви кажа в края на видеото. Шампионите в трите отделни групи влизат директно в серия Б. Последните в трите отделни групи изпадат директно в серия D. Оттам насетне има по два баража във всяка група между 16-я и 19-я отбор и 17-я срещу 18-я. Тоест виждате как така е направено първенството, че до последно да има много неясноти, всичко да е непредвидимо и всеки да има за какво да играе. До последно не да има някакво отпускане, което веднага ви припомням, че е важно евентуално за да се избегне някакво уреждане на мачове и тем подобни неща, когато всеки отбор има за какво да играе. Така, като имаме общо 3 изпадащи от всяка група, стават общо 9. Но от серия Б ви припомням, че изпадат 4 отбора. Тоест остава едно свободно място и него директно откриваме като залог за всички тези 28 отбора. В плейофите, обърнете внимание, влизат отборите от 2 до 10 място, т.е. по 9 от всяка група. Шампионите, отново ви казвам, директно влизат в серия Б, там насетне по 9 отбора от всяка група влизат в плейофите. Плюс шампиона от Копа Италия серия С, това си е специален турнир, който си е направен за отборите от серия С. Шампиона плюс тези 27 отбора сформират тази надпревара от 28 отбора, които водят битка за едно място. Продължаваме следващата страница, като веднага, разбира се, замислих как и в други държави. Ако погледнем Championship, там имаме два отбора, които директно влизат в Висшата лига и след това 4 отбора се борят за едно място в плейофите. Но това все пак е второ ниво на английския футбол. Говорим за едно от най-силните първенства Championship, дори след големите 5, може би се нарежда, не съм гледал скоро някакви ранглисти и подреждания, но вероятно на 11-12 място общо сред всички европейски първенства. Така че окей, да слезем на ниво, което е същото като серия C, само че отиваме в Испания, където първенството е примера RFEF, това е третото ниво на испански футбол и там имаме два отбора шампиони от две групи, които влизат директно в второто ниво в Сегунда или в Ла Лига ДОС, както се казва напоследък, и 8 отбора се борят за две места. Вижте разликата. Две места са залог за 8 отбора, които влизат в плейофите в края на сезона, докато тук имаме 28 отбора. Много хора ще кажат, не са ли много и не се ли губи значението на редовния сезон? Сигурен съм, защото в крайна сметка за какво си даваш вър през редовния сезон, да печелиш мачове, да си на колкото се може по-високо класиране и накрая абсолютно това едва не няма значение. Ти си втори, пък и десетия също влиза в плейофите. Да, прави сте до някъде, само че по-високата позиция, ще видите след малко, има своето значение за развитието на плейофите. Защото в първите 4 кръга, при равенство в крайния резултат, по-високо класирания или наклонена черта, тук съм сложил поставения и след малко ще стане дума и за това как се поставят отбори, къде са поставени и така нататък, но би по-високо класирания и поставения отбор продължава напред при равенство. Тоест, по-ниско класирания и поставен отбор трябва на всяка цена да спечели мача срещу така наречения фаворит в ролята си на аутсайдер, за да може да продължи напред. Иначе при равенство фаворита продължава напред, което пък мнозина казват не е най-добрият вариант, но пък наистина това е нетрадиционно, изглежда екстравагантно. Сигурен съм, че някои хора вече са наясно с тази система в италианския футбол, но сигурен съм, че и за много хора този турнир е скрит в серия С, който си е, както сте разбрали от заглавието, малкото световно на Италия. В първия кръг от плейофите вече имаме мачове в съответните групи, като всичко се решава в един двубой, има и домакинско предимство за отбора, който е завършил на по-висок позиция. Оформят се по 3 двойки във всяка група, 5-я срещу 10-я, 6-я срещу 9-я и 7-я срещу 8-я. Участват общо 18 отбора, т.е. по 6 от всяка група. Съответно 5-я, 6-я и 7-я са домакини и просто не трябва да губят едно хикс и уреж за продължаване напред, докато гостът трябва на всяка цена да спечели. Във втория кръг имаме абсолютно същото от гледна точка на тези първи три условия. Отново един матч, пак мачовете са само в групата и има домакинско предимство. Като тук обаче вече в действие влизат и четвъртите от трите групи, от група А,
група Б и група С, четвъртите отбори завърши в редовния сезон, като те се изправят срещу най-ниско класирания останал от тези 6 отбора. Тоест, зависимост кой продължи, след това се гледа кой е най-ниско класирания, той се изправя срещу четвъртия, останалите два отбора се срещат помежду си. И така от трите групи се класират общо 6 отбора в националната фаза. Като в кръг 2, тук съм добавил, че участват 12 отбора, така че първо 18, след това 12 с влизането на 3-те четвърти отбора и 6 отбора продължават, сформират се 6 двойки по 2 във всяка група и 6 отбора продължават към националната фаза. В националната фаза вече имаме трети кръг и четвърти дори, но още третия кръг е национален, като тук вече участват 10 отбора, но се играят по 2 мача, обърнете внимание, в двойки. Домакинското предимство пък е изразено в това, че отбора, който е по-високо класиран, е домакин в реванша и отново целта на фаворита, т.е. на по-високо класирания от редовния сезон, е да не загуби в общия резултат. Няма голове на чужд терен, но ако в общия резултат има равенство, то по-високо класирания от редовния сезон отбор продължава напред. Като тук вече в действие влиза третите отбори, шампионът от Копа Италия серия С и най-високо класирания отбор от кръг 2, от всички отбори, които са продължили от втория кръг. Тези отбори наричаме поставени и веднага тук съм извел една черта, за да ви покажа по какво се прави таблицата с поставени и непоставени. Тоест, в третия кръг, ясно е, третите в редовния сезон и шампионът Копа Италия серия С са поставени, плюс още един. Това е най-висок класирания от кръг 2, като той се определя спрямо позиция, евентуално ако имаме еднакви позиции на някои отбори, да кажем, завършили са три отбора на пети места, след това се гледат техните точки, които са събрали, макар и в различни шампионати, което също е любопитно, при ново равенство, победи, вкарани голове и накрая се тегли жребия, ако има пълен паритет по първите 4 показателя. В третия кръг е важно също да отбележим, че се тегли жреби и по жреби се оформят двойките. Така от третия кръг се сформират 5 двойки, от 10 отбора и стигаме до четвъртия кръг, където пък имаме вече четвъртфинална фаза, спокойно можем да я наречем, с 8 отбора. Като отново тук имаме същите условия, като в третия кръг, 2 мача, домакинското предимство е в реванша и отново равенство в общия резултат качва фаворита в следващата фаза, именно вече в Final Four, в така наречената финална четворка. Като в четвъртия кръг, след като тук са влязли третите шампиона от Копа Италия серия С, в четвъртия кръг пък вече в действие влизат и вторите в редовния сезон от трите групи на серия С, плюс най-високо класирания от кръг 3, това са поставените отбори, а пък останалите 4, съответно разбирате, са непоставени, тегли се жреби от двете урни и така се сформират четвъртфиналните двойки, като за поставените и за това кой е най-високо класирания от кръг 3, съответно от продължаващите 5 отбора, отново се използват тези критерии. Така стигаме до Final Four, най-сетне, където вече отпада правилото за равенство и фаворита продължава напред. Тук си имаме жреби между 4-те отбора, няма вече поставени и непоставени, играят се 2 мача, като при равенство в общия резултат, отново без голове на чужд терен, се играят продължения, евентуално ако трябва се стига и до дуспи, няма домакинско предимство и накрая имаме само един победител. Така след тази цялата драма, надявам се, че съм описал всичко както трябва и на предишните листове и сте разбрали достатъчно добре, стигаме до шампиона, този, който поне е шампион в този мини турнир, в този турнир Шедьовър, който продължава напред към серия Б за следващия сезон, заедно с останалите три шампиона. И накрая ще ви демонстрирам как пък през този сезон 2021-2022 имахме една любопитна ситуация, защото директна промоция спечелиха Бари, Модена и Зют Тирол, като шампионите в трите отделни групи на серия С, само че Зют Тирол стана шампиони в Копа Италия серия С. А това, както вече видяхте по-рано, е отбор, който в третия кръг, отново ви показвам, се включва в плейофната фаза, този, който спечели Копа Италия серия С. Така, оказалия се финалист срещу Зют Тирол Ренате и в същото време завършил четвърти в група А, позволи на 11-я в група А също да играе в плейофите, а не там отборите не бяха от 2 до 10-то място, от 2 до 11-то, защото Ренате беше четвърти и Ренате всъщност беше четен едва ли не като отбора, който, а не едва ли не, директно беше четен като отбора, който изема мястото на шампиона в Копа Италия серия С, макар и Ренате да не е такъв и Ренате се включи по-късно в плейофната фаза. И вече по-рано ви казах, че именно днес на 5 юни се играе първия матч от плейофния финал.
Падова, втория в група А, срещу Палермо, третия в група С. Написал съм позициите, за да може да видите, че все пак има значение в това къде си завършил в редовния сезон. Това са отбори, които си изиграли по-малко мачове в плейофите. Системата с равенство и фаворита продължава напред означава, че по-малките отбори, аутсайдерите, трябва да печелят на всяка цена, което не е никак лесно, особено когато гостуват, има домакинско предимство. Така че има все пак някаква логика, не е абсолютен хаос и дано сте я схванали. Така че Падова срещу Палермо на 5 юни и след седмица на 12 юни е реванша. Като разбира се, Палермо тук изглежда най-вече заради феновете си, заради еуфорията около това, че отбора отново се изкачва и може да влезе във второто ниво на италианския футбол. Палермо изглежда като фаворит. Толкова от мен, приключвам до тук с видеото. То е доста по-различно от това, което до сега сме ви показвали, но някои неща, които за мен изглеждат интересни, нестандартни, необичайни. Считам, че някои хора може би ги пропускат, дори като големи фенове на футбола и на други спортове. Ще ви ги показвам по този начин, да не ви е било интересно. Ако е така, може да оцените видеото и вие знаете как. И съответно така ще знаем дали за бъдеще да ви показваме други такива клипове. Ако не сте наши абонати, станете такива, ще видите и други интересни видеа. Тепърва ще правим такива не само за футбол, но и за други спортове. Коментирайте, много ми е любопитно да чуя вашето мнение. Запознати ли сте с този турнир в серия С, с това колко много отбори се борят за едно място, как се става една малка шампионска лига или малко световно, както искате вие така си го наричайте. Просто ми е интересно дали сте попадали на тези двубои и дали от тук нататък ще ги включите в полезрението си за всичко случващо се в футболна Европа, дали поне ще гледате резултатите, когато се стигне до май и юни месец. Имайте преди, че тогава винаги има страхотни мачове, дори големите първенства завършили, Шампионска лига, Европейските турнири приключат, но плейофите в серия С продължават над един месец. Благодаря ви, че бяхте с нас и днес и до следващия път на Board the Game.